Живял един любовник на улица Домровен. Бил чаровен, бил красив, бил с дамите учтив и направо бил роден, за да бъде джентълмен. Вечно търсен и обичан, с нежни имена наричан. Влюбени жени за глас, тръпнели от мекият му глас. Той слабостите техни знаел и с чувствата им си играел. Ама случило се един ден, от красавица той бил сломен. Мигом станал нейн кандидат, но това не дало резултат. Подаръци, галантност и обноски стрували се направо плоски. С всичко, що опитал, пред нея не вървял. Това за него си било провал. Не издържал накрая и надянал си въже. Така и не разбрал, че красавицата тая не харесвала мъже.